Малко че ми слегна, защото се отпусна вече. Мога да видиш те добре. Да. Добре, аз пи дали нормално? Не. Паника. Паника. Да. Ще раждам ли няма ли да раждам? Ще раждам ли няма да раждам? Ще видим. Се събуждам по едно и също време. Общо взето. Може би това означава нещо. Пъде ще видим. Навънка е слънчево, това също може да означава. И вчера май получих някакви такива предварителни контракции. Като седа повече време, като се движа повече време, почва така да ме боли остра болка. Да, да. Това съм. Да, да. Значи правилно съм. Към раждан вчера, обаче не стих. През 30-40 минути два пъти получих. Да. Те са подготвителни, а след това като започнат регулярно, те започват на дълги интервали. Примерно през 30 минути, обаче са много краткотрайни. Да, да. 20 на секунди и започват така. Непрекъснато повтарящи се съкращават интервалите между контракциите на 25, примерно на 20 и така. И колкото повече съкращава интервал, толкова повече увеличава продължителността. Друго нещо, което исках да питам за упойките. Отидохме до майчин дом. Да. Анестезиоложката доктор Шумелева ни върна. Каза ми, че ако си направя такова тестване, ще се алергизирам. И там. Да, аз не съм на две стинки, направих. Да. Вокално е. Не знам. Ние обяснихме на личен, я пратил човек професионалист, не сме дошли на своя глава. За първи път ни се случва да имаме бебе. Да. И нали, да ни кажат. Да, общо взето ни се смея в лицето. И така. Аз ще говоря с анестезиолозите сега след малко, като направим прегледа, за да видя дали могат да направят експресни тестове. Защото все пак това е риск. Аз това се чуда, ако не я сложиме тази, нали, ако я сложим опойката и ако се случи нещо, какво правим след това? Кой ще поеме тази отговорност за... Анестезиолозите винаги могат да излезат от положение, в смисъл да се дадат противоалергични лекарства, да си излезат от състоянието му, защо трябва човек да рискува. И другата тема, която искахме да засегнем, е за стволовите клетки. Да. Случайно попаднахме да ни кажете нещо по въпроса, добра идея ли е? Добра идея е. Има много варианти за съхранение, в смисъл много фирми, които съхраняват стволови клетки. Има част от банките са на територията на Европа. Имаме банка в България, която може да съхранява стволови клетки, като найем. Различни са като цени във всичките фирми. За продължителността, значи вече много години са на българския пазар, със сигурност би могъл да се използва материала. Това беше преди години проблем, дали може да се изиска материала, не дай си Боже, ако се наложи да бъде поставено и така, нямаме проблем. Мога да ви направят консултация на място. Мога да ви разкажете изобщо за всичките възможности. Да, с жената, тя е доста мила, която презентира самата фирма. Да. Да, точно така. Изгуби цвят. И сега... Ще направя коментара, не го слушам. Не е лесно. Добре. Ще видим ли бебка? Да. Коремчето слязва вместе. Да, усеща се. Малко. Колко дни чакаме след 13-ти, ако нещо... Максимум е 10 дни, като всеки желателно е да бъде правено всеки ден запис на тонове си от пренасянето. И максимум 10 дни. Обикновено след седмия ден хоспитализираме жените, за да може да бъдат наблюдавани на място и евентуално да се стимулира разум. Вече ще се прецени на момент какво трябва да бъде правено. Трябва да преди 21, защото след 21 ще няма да бъдеш. 22 може. А 22 ли, добре? 23 може. Да, така добре. Значи, да. Бред ми е на 21 за така. Не, заради родите трябва да, не трябва да е лъв. Не трябва да е лъв? Не. Малата много така суеверно на зоди е така. Знаете как е. Да. Рачетата са много милички, но много чувствителни.
Чакай. 3500. Толкова да остава или да режем? Стигате. Процентата вече ни е втора степен. Ето ви виждате ли, почти остава само ето като. Ледон се разделя до подложката. Това е също колко, че, как? Максимум 4-5 дни. 4-5 дни. Добре, че отнесам на козмите. Иначе ще бъдат безкрайни изненадани в любимия дом, просто... Четири път, какво сме сега? Четвърти, значи на 8. Пети, шести, седми, осми, девети, да. Идеално, аз на 10 презентирам. 3 кг, 178 грама. Добре. Бе, нема, чакай сега. С 200 разлика за около 3 кг летенство. Перфектно. Да. Значи мога да си родам, да. Да. Ми е още 100-200 мога да качиш. Да, кога ще ги качам за 4-5 дни? Ти не ще да излезе. Аз напротив ям, обаче не качвам. Забравих да качвам килограм. Добре. Ми то цял вред не се качва. Как ще не се качва? Добре. Явно днес сме духовити. Здравейте, бих рада. Ще бъдете коремчето. Това е втората и се чакате. Наближихме вече, така че всичко е. Ай. Значи още няколко ден. Да. Значи какво искате да кажете, че е последния трек, така? Да. Да. Добре, може само това. Ай, това ли бъде? Ай, килограмите да ви има колко ще. Какво за не е верен, ти казах? 3 килограма, да. 75 показва, 76 показва. Значи 73. Да, толкова си бях. 73. Аз сега искам да заложа вътрешно, че ще станеш 82. Обаче не... Обаче временността продължи малко. Спрямо нашите виждания. Никога се запознахме с него и аз бях 75 и отслабнах после 10 години. И от тогава не съм качвам. Сега пак чех до 75. И като не ти дам да ядеш. Да. Ето. Да, като кратик малко трябва да му направим. Виждаш? Да, ти си вино. Е, така. Много ниско, 110 на 60. 110 добре, но 60 доста ниско. Приглушава ли ви сега? Не, много е горещо заради това. Приглушава ли ви? Като е задушно, да. В метрото ми става лошо и ми презледнява така. Да. Чернява. Значи всичко наред. За сега не стат. По слънцето, движа си се. Значи сега в най-горещите часове на деня, гледайте да не сте много навън. Защото от резкото разширяване на съдовете да не вземе да ви стане лошо. Ориентирани сте вече за място за раждане. Да, всичко. Да. Ходихме в ховени минути. Там жената беше любезна. Някъде и проблем. Пидахме специално за акушерките. От нашата седа няма проблеми. И така. Да. Няма проблем. Друго нещо сещаш ли си да питаш? Основното беше за тестването. За алергиите, за клетките. И да видим как е положението вътре. Да се обадим да питаме, кога да сте говорили. Кога да... Ами, нека да се чуваме някъде към 7. А днес към? Да, да, да. А, добре. Да, да, да. Аз ще звъна след малко на колегите, да? Направо в болницата, за да видя и ако държат да бъде направено, ще ви изпратя някъде на друго място. Ще видим предварително, ще оговоря. Анестезиолозите, ако могат да направят те тестуване. Просто да се знае какво е положението. Така. Надявам се, че всичко ще бъде добре. Не се надявам, а съм убедена, че ще бъде така. Така че само събирате сили. И другата седмица... Мисля, че ще се приключи. Отиваме да се зареждаме сега с калории. Да, да. Аз съобед, нямаш грижи. Благодаря, добре. Ще малко дам в поведените.
Имаше малко драми в Словен, съм слава, че може. Да, там когато се бяха реализирали. Да. Тук имаше млякото и плодовете. Да. И сега с водоят може. Да, вече може. Да. Вече може. Благодаря много. Всичко добре. Всичко добре. Благодаря ви. Успех.